Здравейте, приятели, в поредния епизод на канала за безплатни прогнози. Скоро не съм правил видеа, но така или иначе не възлагаме много надежди да развиеме канала и все пак продължаваме леко по леко, от време на време ще правя видеа. Гледам, че имам нови абонати, така че благодарение на тях сега ще направя едно видео в тяхна чест. И така по-набързо да не се офлянкваме. Днеска 11 март, мачове от Шампионска лига, нещо по-така по-набързо да играем, защото няма сигурни мачове. Това са си тройни мачове, които имат реванши, както вчера сте се убедили. Ливерпул последваха съдбата на Ювентус, могат да си паднат като гости и са да си ги смажат като домакини и така да си позволят загуба като гости. Не е толкова фатално. Едно време Шампионската лига, мачовете в Европа, паднеш 5-4, после 4-0 вземеш от дома. Такива мачове се правиха. Така, както и да не се разсейваме. Значи днеска най-твърдия матч изглежда Байер Леверкузен Арсенал двойка на 1,50. Като съм добавил над 2 гола и половина, под 12 корнера, над 1 гол, в смисъл над 0,5 гола първото полувреме. Много анализи няма да правя, просто Арсенал си по-добрия отбор, букмейкерите го знаят, корнери много не падат на техните матчове специално. Това матч съм го играл в комбинация с един матч от купата на Словакия, Татран Прешов срещу Татран, някакви други татранци, Миколаш. По принцип едните са много зле в първа лига, пък другите бележдат 9 от 10 гостувания, но са в долната дивизия. Нека да не са се срещали, приятелски срещи по 2 на 2 са си правили последните матчове. Мисля, че над 2,5 могат да ги изненадат. По принцип исках да играя един гол за гостите, но нямаше тази опция. Ето виждате, като гости си вкарат всеки път по 2-3 гола. Надявах се, че ще има опция поне за един гол да вкарат, но няма и затова играеме това, каквото предлагат. Над 2,5. По-голям коефициент, по-остро. Така, третия матч е PSG Челси. Двоен го играеме. Ако сте гледали седмия епизод, ще видите разликата между двоен шанс и това да играеш матч в две отделни колонки. Просто тези, които имат ранно изплащане, като се поведат 2 на 0, ти излиза фиша с единицата, после ако стане 2 на 2, ти излиза и другия фиш, а не само един фиш. Така се увеличавате печалбата поне с минимум с 60%, според зависи от залозите. Та PSG Челси 1 или хикс. И четвъртия матч Розарио Централ гостува. Значи вчера в Аржентина 4 мача, 4 хикса. Сега пети подред хикс не ми се вярва, затова съм го играл единица или двойка. Аргентинос Хуниор срещу Розарио Централ. Единичката е 2, двойката е 4,50. Значи затова, тъй като пак предлагат ранно изплащане, този фиш с 2 двойни реално стават 4 колонки. За пробата е за късмета, виждате скромни сумички по 50 стотинки. С надеждата, че някой може да стане от 2 на 0, 2 на 2 и така нататък. Вчера така познах Сток Сити Ипсуич. 5 беше коефициента по-рано през деня, но аз чак вечерта го играх на 4,75. Едно хикс. Едно в единия фиш, хикс в другия фиш. Те поведоха 2 на 0, завърши 3 на 3 и в двата фиша ми излиза, но друг матч ми избяга, така че не мога да се похваля с успех, но все пак въпросът е, че системата работи и е много хитро. Който го оцени, да удари един лайк. Просто гледам, че сега наскоро влезах в една група, всички залагат двоен шанс на по 1,16, 1,30. Нито един човек не видях да ги играе две колонки и да си сложи съответните суми, да ги раздели
и има шанс да спечели повече. И така, приятели, това е за днешния епизод. Едно фишче скромно. Да не забравим една бърза хвалба. По принцип, миналата седмица, т.е. събота, неделя и понеделник, 3 дни подред май хванах. Имахме, да, точно така, 3 дни подред успех имах. Но ще направя, може и по-напред някое друго видео за хвалби. Така да дигнем самоувереността и спечелим повече доверие у последователите. И така, какво фанахме днеска? Тъй като вчера изгоряхме с въпросния фиш. Ето да ви покажа набързо колко ме е яд. Който иска, има време да види. Stock City 4.75. 3 на 3 краен. Аз единицата ми излиза на ранно изплащане. Над 2 гола и половина Исли Баркли. Този матч го преписах от сайта Стоп залози. И Мило Дарби го играх над 2,5. Е така полусет по нюх. Надявах се да стане някой голов матч. И те ме прецакаха. Това беше единия фиш с 3 евро. Щеше да излезе. Сток единица. И ето го втория фиш, пак с 3 евро. Сток Хикс. На 4,10 също излиза. Но отново Мило не ми излезе. След като изгорях днеска сутринта, търсих нещо рано да отпуша деня, да има нещо, какво се залага после и заложихме 5 евро на матча Хатайспор, Сиваспор, гол и над 8 корнера. Още на полувремето бяха паднали 6-7. 7 корнера бяха паднали първото полувреме, но резултата беше 0-0. Второто полувреме се разиграха 1 на 1, след 70-та минута може би станаха и 1 на 2 краен. 4 коефициент 5 евро за по-смелите и богатите. Знаете, слагате повече, печелите повече, което му е малко. Това е от мене. Успех в Шампионската лига и в залозите. До нови срещи в следващия епизод.